Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 9 на нашата поредица на FC25 Career Mode, кариерата с Blackburn Rovers. Миналия епизод приключихме с трансферите. В този епизод продължаваме борбата февруари месец. Би трябвало да го приключим този епизод. Мисля, че ще имаме достатъчно време да направим 5-те двубоя. Първо имаме домакинство на Арсенал за купата, което беше след като стигнахме на полуфинал. Имаме QPR, West Brom, Plymouth и Swansea. И се надяваме да вземем едни къси 9 точки поне от следващите 4 двубоя за лигата. Мисля, че ще бъда доволен. Така, излизаме с тотално резервния състав, надявайки се просто чисто и просто да приключим този двубой възможно най-бързо и да се насочим към следващите. Абсолютно целият отбор ротация, ще запазя другите свежи. Няма смисъл. Абсолютно никакъв смисъл няма да пускам който и да било от другите титуляр. Това матч е абсолютно безсмислен, но разбира се, аз ще го изигра за протокола, надявайки се поне да не ми напълнят кошницата с много. Обаче Арсенал забелязвам, че си излизат с титулярите, което е интересно, защото явно наистина си е важен за тях двубоя, но очаквах по-скоро може би да излезам с една идея по-резервни играчи, предвид, че матчът е спечелен вече, но явно те не мислят така. Нямам никакъв проблем аз. Това наистина този матч не ме интересува въобще. Това може би е най-безсмисленият матч, който съм играл този сезон. Както е започнала кариерата, може би е най-безсмисленият матч, но какво правим? Трябва да има и такива двубой просто. Вижте за какво става бърз. Уайт, Салиба, всичко играе. Одегард, Райс, Мерино. Всички си играят. О, хубаво подаване. Ленард. Тайрис Долан. 1-0. Феновете са в екстаз. Можем ли пък като така заявка за следващия сезон или като цяло заявка от резервите, всъщност тези играчи, които са тук, няма да играят най-вероятно толкова много, ако нямам натоварена програма, но те остават и ни 15-20 мача до края на сезона, които ще са много важни. О, тук няма ли засада? Еми, явно няма. Не знам как се измъкна Мартинели и какво се случи там с... Това бих искал да го видя на реплей всъщност. Какво се случи с двамата ми десни защитници, защото имам двама. Единият е Ори Орден, другият е Мигел. Но, не знам, нещо не ми хареса и двамата заспали. Еми. О, хубаво да не. Долан. Оу. Тук стана лошо. Хаверц. О, града. Браво, бе, Пиърс. Е, не. Това беше съвсем грешно. Това пък откъде дойде, не знам. Тотално го се обърках тук. Не знам какво стана и защо толкова високо пресираше Сака, но направо си му я подадах. Въобще няма какво да го гледам. Ето беше ясно. 3 на 1. Похвално. Общ резултат 2 на 6. Просто са много по-добри. Няма какво да си говорим. Те от малкото възможности чисти, които имаха, нали, си вкараха. Въпросът е, че ние така лекичко се дигна според мен репутацията ни. Беше ясно. Поне хубавото е, че излезнахме от този матч без контузии. Тези играчи, които играха тук, няма да са в титулярен став в следващия матч. И просто за нас беше много важно това поне. Общо резултат 2 на 7 всъщност, извинявам се. Мисля, че се представихме доволно. Много труден в бой за нас на Loftus Road. Защото QPR са 8, ние сме 7, не, 6 сме ние, те са 8, или обратното, не знам, едно от двете, но да, общото сме в таблицата, върха на таблицата и двата отбора, така че излизаме тук за победа, надявайки се да се справим възможно най-добре. Да, титулярите си тук, без межби Оскар Боб, който е на резервна скамейка. Явно хетрик в предишния двубой на Жан Челър. Целър? Не знам точно, но хетрик в предишния двубой не ми харесва. Като статистика, която да се изправим срещу нея, но свежи сме,
Надъхани сме, във форма сме, особено Шаде, който последните няколко двубоя има 2 гола и 1 асистенция, последните 4 двубоя, както е тук всъщност. 2 гола миналият двубой, важен, много важен ще се окаже той. Аз ви казах, че ще се окаже. Келокс, Лофтъс Роуд, един доста iconic стадион в Англия. Доста интересни футболисти, Хевертън, Карамоко Дембеле на резервна скамейка. Но да, изправяме се, нека да видим какво ще ни представят Queen's Park Rangers. Те са малко и те в финансови проблеми, но това не пречи да играят добре днеска. Дано да не се случи това, но да. Солах, грешка още в началото на QPR. Хубаво подаване, Шаде, Кевин Шаде. Какво ви говорих? Казах ви за немеца, национална Германия. Просто бъдеш национална Германия. Много, много хубав удар тук. Отнех топката, хубаво подаване Солах, който хубавото е, че при него е, че има и плеймейкърските умения. Перфектен пас между защитника, централния и бека. И Кевин Шаде отбелязва третия си гол, откакто е дошъл. Браво. Хубаво подаване, Кевин Шаде. Шаде! Ох! Отново хубав удар. Опа, сега стана боя. Шаде! Хари Ленард. Ах! Не влиза, бе, батко. Оскар Боб. Да видим какво ще мога да измисли Оскар Боб. Браво, бе! Айде, 2 на 0. Най-накрая се оказа сполучливо късото подаване, което прави от корнера. 2 на 0. Взех да се преценявам, ако мога бъде честен, защото не се знае последните минути. Винаги може да се случи нещо, така че 2 на 0 определено е по-приятен резултат, колкото 1 на 0. Картер с един от малкото голове, които той отбелязва, но все пак има го. Той не знае. Реших просто да я стрелям. 2 на 0 е перфектен резултат и от към голова разлика. Вау. Трябваше определено да има повече. Той само може би Шаде изпусна 10 положения, така че няма значение. Победата е важна. Така, следващият ни опонент е West Bromwich Albion. Набираме се в лигата в перфектна форма. Мисля, че имаме 3 поредни победи. Много малко голове допускаме. 1-2. Средно по един на матч, но пък вкарваме доста, отпушваме се лека по лека, но нормално ние най-накрая апгрейднахме отпред, сме с играчи по 73-4 в Верал, което за чемпионшип е добре. Имаме Тод Кантуел, който ги провайда с асистенции, имаме на резервна скамейка футболисти, мисля, че окомплектовахме състава, не е готов за Висшата лига със сигурност, защото ще му мачкат, но ще бъде интересно, може би да играем с една идея по-низк оверал, за да става по-интересно. West Bromwich Albion, Hawthorns, излизаме за победа. Джон Суифт явно се е представил добре предишният двубой. Мен пък ме кефи това, че в Чемпионшип вече има доста отбори с реални стадиони и автентичността просто е много яка. По този начин може да се насладим на играта на Макс. West Brom са един от силните отбори, между другото. Не знам, тук в лигата мисля, че са някъде до нас, на 7-8 място, там някъде. Но силни футболисти, Джош Мажа, Суифт, Диангана, просто наистина много силни футболисти. Така че ще бъде трудно най-вероятно да ги удържим, но не си спомням между другото как завършихме предишния път с тях. Но мисля, че може да изкопчим. Това са две много трудни гостувания, това и предишното, така че вижте за какво става въпрос. Майки Джонстън, абе Джейсън Мулумби, Алекс Мола, това са наистина много добри футболисти. Но нека да видим. Оу, Диангана с шанс за нещо по-сериозно, града. О, айде сега. Кевин Шаде. Шаде с хубаво подаване. Това трябваше да е гол. О, знаех си. Знаех си, че тук Бъкли ще отнеме. Солах. О, Бъкли. Засада. Мале. Трябваше да се възползваме от тия възможности. Окей. Катир. Хари Ленард. Макатиер.
Центриране, Хари Ленард. Това беше ужас. Хари Ленард, тука няма ли дуспа? Как да няма дуспа тука, бе, брат? Той има съсечен човек. Мале, край. Съдиите. Съдиите не искат Блекбърн във висшата лига. Това е нереално, бе, брат. Как нямаше дуспа тука? Той ме изсече отзаде като дървор. Направо не знам как не го взех този матч. Отново в тотална доминация. Браво. Най-накрая сме домакини и то срещу Плимут. Аргайл не е лош отбор, но излезе за победа. Въобще няма какво да го мъчим. Променям само Долан, вкарвам и Гибсън, тъй като другите двама бяха уморени, но се стартираме с Колибали обратно. Тъй като този добър мисля, че ще сме повече по-скоро владеещи топката и ни трябва по-скоро една идея по-техничен футболист, какъвто е Колибали, спрямо Бъкли, който е по-скоро физически по-издържлив и с повече възможност за пресира. Ето го нашият стартов състав. То е ясно, че сме си с тия момчета. Единственият футболист, който така наистина много бих искал да закупя от Плимут и играч, който ме кефи, е Морган Уитъкър, който е много добър. Наистина за чемпионшип нивото мисля, че е много добър. Не само в това да вкарва голове, като цяло самата му игра мисля, че е един играч, към който може да определено да се насочим, ако вземем промоция вариант, евентуално имаме достатъчно пари. Мисля, че ще изглежда и реалистично. Морган Уиткър доста време, може би един сезон, може би е време да направи крачката към висшата лига. Може да го направи заедно с нас. О, подаване, Солах. Няма ли тука фаул? Явно няма. О, но то вратар, какво направи, брат? Не, не, човек. Мале. Хорват. Може да си отбележи първия гол. О! Как е, човек? О! Как 0 на 0, брат? Мале, не мога да повярвам, че губя точки срещу такива опоненти, бе, човек. Как 0 на 0, бе, брат? Това просто е нереално, бе, човек. Ето ги стартовият състав срещу Слонзи. Не мога повярвам. Нещо урчасах се, като казах за това за головете и взеха да спират головете. И сега не вкарваме. Но сега с Шаде, Солах и Боб, който мисля, че е най-балансирания ни състав от към трима напред, защото Боб не е от най-бързите, но пък е по-скоро креативен. Шаде е бърз много, Солах е смесица от двете. Така че мисля, че сме най-балансирани така. Ето го и стартовият състав на Слонзи. Имат доста хубави футболисти, разбира се. Един от тях Лиам Кален, който е един от голмайсторите на лигата, ако не се лъжа, така че няма за подценяване. Тук изправяме срещу много хубав футбол, който ще владее топката, ще играят технично, ще пробват да играят футбол, така че тук трябва да ги бием. Трябва да бием, защото много взехме вече да се излагаме и не ми харесва тази работа. Картер. Уф! Един Картер обаче. Брат, дай му и картонове, човек. Влиза отзаде като хамален. Брат, изкарай го тоя нещастник, бе. Два пъти ма фаулира по еднакъв начин. Аре, махай го тоя. Хубаво даване. Оскар Боб към Шаде. Как ги фащат тия, бе, брат? Не. Не мога да повярвам, брат. Не мога да повярвам, брат. С човек по-малко. Гледай. Няма, брат. Това просто е нереално, бе, брат.
Ох, не мога да повярвам, че се е досна, че цъкам кариера. Не мога да повярвам, брат. С човек по-малко да пресират и да гонят и по-добре от мен играят. Това просто е нереално, брат. И като за край на епизода ще видим какво се случва тук с нашите юношки. Е, да видим някой от тях дали има потенциал нещо поне да стане от него. Виждам тук един, който има Джошуа Бъкли, Удвард, Уайтхед, един, който ми изглежда, не знам, ще ги оставя като че ли още малко. Единственият, който може би нещо ме навява е Райли Удвард. Ще го привлечем. Е, нека да видим от френския какво сме намерили. Не знам дали. Може би само Нолан Марк ще привлечем. Другите ще ги оставим за сега. Всъщност привлякох още двама. Единия се оказа, че е 65 оверал. Така че може би ще го дръпна, само че ще изчакам да стават на по 18 години, за да ги дръпна. Като например Картер Коут, сега ще го дръпнем и другите, които станат на 18, автоматично ще ги дръпнем. Освен ако не е някакъв на 17 с 70 потенциал, примерно. Мисля, че е добра идея. Така, те нямат, тези двамата нямат много потенциал, но пък може да ги продадем за някаква сума и да изкараме някакви кинти от тях, така че пак е нещо. Ето как изглежда класирането. Намираме се на 7 позиция с 55 точки. Лутън се откъсват с вече 63, но пък всъщност не се откъсват. Всъщност сме на около 10 точки от втория, но остават малко двубоя, остават 12 двубоя, гайс, така че почти приключваме сезона. 34 двубоя, 16 победи имаме, 11 загуби имаме, прекалено много загуби имаме. Една идея повече голове бих искал да имам, но вау, наистина доста нисък процент голове имаме. Определено трябва да се подобри това. Ще го подобри. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата. Коментирайте, харесайте, абонирайте се. Чао и до скоро, ще се видим в следващия епизод.